Компютъри и изкуство. Възможно ли е това? Отговорът е да и пример в това отношение е мултимедийната зала на Хуманитарна гимназия Дамян Дамянов в Сливен. Край компютрите и другата модерна техника, днес в мултимедийната зала на Сливенската хуманитарна гимназия изгряха произведения на изкуството. Такан, текстил и батик излезли изпод ръцете на ученици от Сливенската художествена гимназия, красят иначе строгата и подредена компютърна зала. Показаните творби на ученици от художествена гимназия Димитър Добрович, просто това е резултат от продължаващото ни сътрудничество с художествената гимназия. Решихме в навечерието на празника на жените 8 март да ги подредим и всъщност те са и част от подготовката ни за втория модул на курса по творческо писане с участието на поетесата Валентина Радинска. Мисля, че и изобразителното изкуство, в случая художествената тъкан, имат място в хуманитарната гимназия. Получава се една добра атмосфера в курса по творческо писане, пък и спонсорите на нашите дами, учители и ученички ще имат възможност, ако харесат някои от изложените творби, да зарадват своите любими за празника. Да. Това е най-общо идеята на тази малка експозиция. Казахте втори модул, кога ще бъде? На 14 и 15 март очакваме да ни гостува отново госпожа Радинска. Това са събота и неделя. Има натрупани нови творби на участниците от първия курс. Имаме покана и към други кандидати до тази дата да изпратят на електронната поща на гимназията своите поетични или белетристични опити и да срещнат нейното критично мнение по тези творби тук в тази зала.